Основни причини за завръщането на българите. Първа – семейни и емоционални фактори. Много българи се връщат, за да бъдат близо до семейството си, особено когато създават семейства или имат деца. Желанието децата им да растат в българска културна среда и да говорят родния език е силен мотив. Втора част – качество на живот и собственост. В България е по-лесно да се придобие собствено жилище, което е важно за много хора. Освен това, по-ниските разходи за живот позволяват по-добър баланс между работа и личен живот. Трета промяна в перспективите. С времето някои българи осъзнават, че материалните предимства в чужбина не компенсират липсата на близки и културна принадлежност. Това ги кара да преосмислят приоритетите си и да се завърнат. Примерни видеа за вдъхновение «Ела си у дома, защо все повече българи се завръщат в родината». В това видео се разказва историята на Бети и Ива, които споделят своите мотиви за завръщане в България. Сега не е моментът българите да се прибират от чужбина. Тук се разглеждат предизвикателствата и причините, поради които някои българи избират да останат в чужбина. Идеи за структура на вашето видео. 1. Въведение. Представете темата и защо е актуална. 2. Лични истории. Интервюирайте българи, които са се завърнали, и споделете техните преживявания. 3. Анализ на тенденциите. Обсъдете статистики и изследвания относно миграцията и завръщането. 4. Заключение. Обобщете основните точки и поканете зрителите да споделят своите мнения и истории.